Давай четвертый техник. Да? Джуна Тата. Виза. Това е виза. Ви познавате тази техника. Това е как конечната фаза. Конечната спирка. Това е основно и понсуйнай. Но какво правим? Партньорка стане така. Ви правите тук. Сърцето, една тук слагам, тук и за ръця. Така прави така. Това. Цяло 360 градуса. Трябва да обърна. Виж как хваща сега. Така. Пак правна защита. Тя кляха. Иди да нагоре. Добре. Аз искам да обръщам я така. Цял оборот. Кръг. Хваща тук ръка, виж като и по-су е най-ги, така. Аз се справя за тържане. Значи сега, най-важно, какво правим? Сега без партньор да направим. Малко страни. И правим така. Аз така стои и правя. Един. Обръщане. Назад, така. През гърба. Един. Виж, обирам тази крака и поставя другите крака точно на место, къде стои преди други. Един. Два. Три. Готово. После втори. Един. Два. Три. После пак клякам. Така. Обратно. Стан. С другите страни. Пак. Право. Тук. Един. Два. Три. Един. Два. Три. Виж, всичко на едно место. Аз не ходи там, на там, на там. После пак тук така позиция. Клякам. И така. Добре. Давайте сега. Любо с вас го правят, аз гледам. А, не. Тук на место стана някъде. Самостоятелно правим тази техника. Виза, ти правиш. Не, без партньора. Без партньора. Само правим без партньора. Давай. Без партньора, как аз показвам? Да. Давай, почвам. Лява ръка тук да работи. Тук има блок. Ако надясно, дясна ръка. Не обратно. Не тук и така. Не. Дясна. Ляво, дясна. Надясно, значи така. Един. Два. Три. После. Един. Два. Три. Стане. Сега. Клякам. И обратно трябва да връщи пак. Така. Така. Изправи тук краката от колена. После пак сядна. Ставим нагоре. С другите страна. Един. Два. Три. Стане така. Един. Два. Три. Пак клякам. Нагоре. Тренировка за координация.
музиката. Да, продължавам. Васко, как держи? Не снимите в приставку. Продолжаем, продолжаем. Не, чакай, Васко. Тази река къде отива? На японски най. Така, ти хваща моята ръка, така ли? Значи, ръката отива на японски ръка. Спри. Сега, цигляка. Не, гърбата право държи. Още. Държи. Не. Държи право. Така стане. И така, виж, перната гърба. А кога гърба идва напред, ти винаги да пади. После обратно. Най-важно така прави. Добре, сега. Давайте почваме цялото. Аз първата по един с вас ще направя. Първата с вас. Така. Аз стане така. И вас трябва да обърнем. Така, хваща. Ако хваща дясна ръка тук, значи тук ръка. Тук буташ в рама, а тук за ръка. Виж как виж, аз правя защита. Сега. Така. Един. После. Отивам тук. Сега. Лето правя. Отивам тук. Не, тук. Отивам тук. Това е позиция първа. Втора. Отивам там. Отивам тук. Отивам тук. Ти правиш защита. Аз правя защита. Така. Защо кога аз така завъртя и ти не направиш защита, пускай. Аз виж, веднага мога така. Виж, завъртя повече. И ти си правиш защита, аз клякам. Тогава аз вдигам нагоре. И после пускам. Още пак, в другата страна. Любо стане там да гляда. Другата страна обратно, така. Виж какво, къде е ръката. Един. Ако тук ти най-важното постоянно държи рама. Двете тук. Сега обяснявам. Това е важно. Основните принципи. Кога аз така правя тук обръщане. Аз постоянно имам контрол. Виж. Аз постоянно държа тук ръка. Тук.
пустой, видна глухие пух. Постоянно контролирована рама. Разбрах? Ако аз правлю така и пускам, не става. Постоянно има контрол. Добре? Контролирам. Сега, пак, давай, на другите страна. Виж как тя. Така, така, така. Ако аз остави тази ръка на тук, тя хваща двете ръце. Ако тя остане тук ръка, аз мога да хваща двете ръце. Така, така, така. Виж? Ой, лук! Виж как стана? Затова за мен трябва, кога аз правя тази обръщане, аз внимавам къде тя завъртя. Така, и аз убирам тази ръка. Защо? Защо аз искам да тук да спря? Виж? А тя отива отдолу, така. И тук да завъртя и една да направи съдържа. Това за мен трябва да направи спирт. Защита. Тогава тя кляка. И вдига. Добре. Сега. Лиза прави тук с любов, аз правя тук с вас. Тук правите, ами тук с вас. Аз тук ставам. Аз първо да показвам на теб, давай. Виж, ще прави защита. Така. Сега в другата страна. Така. И прави защита. О! Да! Ръката ми трябва така. Иди нагоре. Сега ти пятък, пятък. Добре, иди. Добре, хорошо. Оп. Дякую. Аз така поставя. После аз поставя друг крака тук
и после само на, на пръста така завърти. Не, не сте. Ако ти направиш тази крепя, отивата. Дядо, чакай, какво става? Ти отиваш от там. Да. Аз купам. Оп! Разбрах? За теб трябва перната. Ако ти идваш на мен така. Оп! Виши вода. Сега, купам. Готово. Пак. Не е тази крепя. Пак за ръка. Така. Добре. Е. Любо. Давай сме. Кога завърши, какво трябва? Правим по-светиво. Виж, ти правиш за време. Така, за време. Защо аз така не се правя? Това е блок. Защита. Чакай, не следиш как ти си видиш. Върши по-право. Сега, гляда. Още. Така. Сега, дивите. Не с тази. Yeah.
готово. В тази техника. Първата нещо връща на него и малко да путнем отзад. Така, виж. Тук има изваждане за равновесие. Той нещо да падне отзад. После, аз така завитя и сега отива обратно напред. И стана така. Един път отзад путне, после напред. Кога аз завитя, и тя така малко бутнат ми, виж, вот. Аз какво правя? Аз и така, давай бутни. Аз така, виж как отива, отзад. А после аз искам какво направи? Аз искам да връща своето тяло обратно. И в тази момент тя така. И това е стане как на морето. Прилив и отлив. Разбрах? Да. Това е прилив.
Виж, а сега е окей. Добре? Да, давай. Добре. Е, малко бутни, така, а сега... А сега на себе... Не, давай още. Завъртя и малко нещо как бутиш. Не, да. Опа, сега стана така. А сега обратно на себе. Дръпи, да. И... Но след някакво година да научи. И сега така, да. А, да, да, да. Давай, Васко, Васко, слизай. Слизай, если тяжело будет, не поднимай. А сначала я идваш на нея. Сега... Не, значи... Това е още пак важно. Днес не трябва да постави краката отзад, така. За линията. Чувате ли? Да. Стана тук. Да, Васко, стане. Гледай как аз правя. Гледай на моите крака. Ако ти правиш така, виж какво стане. Цялото отива отзад. Това и не трябва. Има линия, център. И за мен само трябва така поставя. И трябва така тук, отзад. Виж. Разбрах, Маско? Тук. Тук. Виж? Къде? Той може би не е близо до другите крака. Но само важно да не стане отзад. Това е невярно. Разбра? Да, си да. Теандро. Не, не тук. Не. Първата. Първата на нея. Така. Готово. Сега от нея. А пак, пак, къде? Къде е сложил? Пак, стане право. Стане право до нея, като лице на лице. Сега, дясна крака. Дясна. О, така, добре. Дрив? Не, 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 чакай. Дясна крака, постави право. Не, стане право. Дясна крака, постави 90 градуса. Малко по-близо, малко по-близо. Не, другите крак. Така. Сега лява крака стана на место, къде стои преди времето дясна крака. Трябва така, да, добре. Стоп, супер. И още една другата страна. Не. Е, по мен. Не, първата крака. С каква крака работиш? С този. Да, давай, давай. Така, един. Готово. Втората. Така. Добре. Хубаво. Сега. Любо с Васко. Първата техника, втората техника, третата техника и четвърта техника. Стана така. Един там, други там. Да. Малко. Любо, Любо още там. Добре. Не? Капи, капи. Важно, има някакъв ритуал за действие. Кога аз готов да правиш нещо, остане. След кога аз направих така, аз сега готов. Нищо не интересува, само интересува какво аз сега правя. Другите отпадна. Всичко другото отпадне. Добре.
Не, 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 дясна крака нагоре. Дясна крака нагоре, така да. И една крачка. Добре. Ръката, кой тук, ръка тук. Да. Втора. Не, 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 втора, ти Любо сега прави. Втора, теб. Малко напред. Тиво, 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 да разтяга, разтяга, разтяга. Разтяга. Едно, две. Две крачки. Един, два. Нагоре ръка, нагоре. Отивай, отивай още. Добре. Я саму Лизу направил.
Добре. Сега, самостоятельно вспомним с работе с лък. Без само една ръка, после с крака, после с двата и после с две. Добре? Да. Само как работи лък? Вляво и вдясно. А сега първо без крака или с... Значи с първата така работи, да, без крака. После работи с крака, после с двете ръце и крака. Добре? Да. Не, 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 не така. Ти забравих.